Миришат и припаднаха. Лельо Марио, тичай, Чичо Иван туристите лъже. Това е селски въздух, а оборския въздух струва много. Какво драскаш там, Иване? Пак глупости ли? Всеки път ще идват чужденци, ще ги разхождам из селото и ще взимам пари. Туристът, като те види, ще те помисли за трактор и ще се качи отгоре ти. Лут ли си ти? Ще видим кой на кого ще се качи. Ще станем богати, бе. Отивам на операция. Какъв е то английски? Лут ли си? Туристите, ако разберат, ще се объркат. Само ние ще знаем. Да ти дам аз един белязан. Името на селото и него смени. То ако тук мозък, ако смениш, хубаво ще. Тия кокошки да ги заколим, ядене ще направим. На мен ми дойде супер идея. Спокойно пак. Ще съсипем всичко. Не бъркай. Иване, ела с мен. Ще ти кажа хубава идея. От години тая чешма не тече. Откъде излезе тая вода, Иване? От нашата къща тръба прокарах. Ще го продавам на туристите като лековита вода. Иване, гледай, ще те сложа в яслата като лековито магаре и ще те дам под наем. Добре, де, жено. Сега го махам. Ама идеите ми не свършват. И на мен търпението ми свършва. Най-вече съм на тебе, Иване. Добре дошли в селото ни. Добре дошли. О, и ти ли дойде, Кристи? Добре дошли, добре дошли. Това е селски въздух. Това е? Това е оборски въздух. Селски въздух сутрин 10 евро. А оборският въздух струва много труд. 40 евро. Раджи! Лелю, Елено, тичай! Чичо Иван туристите лъже. Иване, ще ти щупя рогата. Дай парите. Ще ги върна. Абе, жено, в търговията ли да не правим? Какво стана сега? Ти знаеш какво стана? Какво продаваш тук? Иване, двама туристи припаднали. Линейка дойде, карат ги в болницата. Какво стана, кмете? Какво им е? Не знам. Непрекъснато миришат шишетата в ръцете си. Миришат и припаднаха.